BTV подготвя нов сезон на едно от най-обичаните предавания. Кой да знае? Снимките вече започват, а комедийната викторина се завръща в ефира на 20 май, за да забавлява зрителите с неочакваните си въпроси и любопитни факти. Много смях, оспорвана надпревара и нови знания ни обещават в новия сезон Милица Гладнишка, Христо Пъдев и Александър Кадиев. Какво да очакват зрителите? Ами да очакват още повече смях. Ей, разбойници! Знам, че зрителите залагат също, помежду си играят, връщат си предаванията, за да ги гледат. Върнаха ли се спомените в момента, в който прекрачихте отново прага на студиото? Върнаха се и ми се сви корема и си казах: Христо, ти що 3 месеца не чете всичките енциклопедии на света? Разбираш, това си казах. Не, истината е, че не е много приятно. С всеки нов епизод и водещият научава по нещо ново. Въпросите, които се задават в Кой да знае, са наистина и странни, и абсурдни, и любопитни. Тук е разнообразие и е празник. Хубавото е, че можем да си правим каквото си поискаме. Да пеем, да танцуваме, да се сбием. Няма никакви спирачки. И просто се забавляваме и не кеф. За BTV новините Александра Ничева.